Една неделна сутрин новодомката Мими Сърнишка, добър човек и мома до поискване, реши най-после да покани съседа си на кафе у дома. Добър ден, заповядайте. Добре дошли, много се радвам. Може ли... Съседът бързо се почувства удобно, настани се спокойно, а Мими се втурна да прави кафе и да създава атмосфера на добър междусъседски дух. Как се казвате? Пешко. Пешко? Аз съм Мими. Пешко? Кафенце? Да. Шварца? Турско? Еспресо? Ценено. Еспресо? Музика. Здравей! Стипима ли кафе? Стипима! Смешка. Мазичка. Свирка ми. Не свири вече. Не свириш ли? Щастлива и усмихната, госпойица Сърнишка поведе своя светски разговор за разчупване на ледовете. Вие сигурно сте нов в кооперацията. Искате ли захар в кафенцето? Може малко. Така ще ви сложа маничко. Аз ще ви избъркам така, нали? Мерси. Така ще остава тук. Не се притеснявате. Моля ли се да не се притеснявате? Добре, бе. Да ви разкажа малко за себе си. Аз определям себе си като един много интересен човек. То не е само защото аз съм го казала това нещо, обаче има много хора, които така ми казват: Мими, ти си супер интересен човек. И аз много обичам това да го чувам, защото какво друго да си в този живот, освен ако не е интересен човек. Много обичам да говоря за Франция. Аз съм била във Франция, имам даже майка. Тази ми е голямата, защото имам една по-малка. Ето така, те са двечките. И аз някъде си ги аранжирам. Те са винаги с мен. Където и да отида, аз си ги взимам двете коли. И обикновено вижте, може и така даже да се сложи ето така. И много си ги обичам, защото аз вярвам, че ми носят късмет. Тази ми носи по-малък късмет. Тази ми носи по-голяма. Аз съм пътувала много. Някой, когато ходи някъде, винаги му казвам: донеси ми нещо на мен, донеси ми някакъв сувенир. Тук целият ми ходилник е пълен. Просто обожавам да гледам всичките тези неща, защото така си мечтая. Сега да ми си казвам: боже, сега ще отида в Виена. Боже, сега ще отида в Париж. И така се качвам, нали, мисловно да е. Смисъл, да не си помисля, че не съм така. Но много интересно, обичам да сменям разни неща. Обичам, например, много често са ми казвали, че по фъншуй кръглите форми са нещо много хубаво. И аз викам: добре, айде нека да сменим някои кръгли неща. И, например, ето сега тук съм сервирала бисквитки кръгли, не знам дали сте забелязали, но много ми отиват кръгли форми, ако вижте, например, ако така се вземе, мога да си направя очила, нали? Нали сме, да. Мога и на обичай сега. Освен това може да се лек. Така че, хубави са, много са хубави, дъвката е много хубава, има дъвка много хубава в бисквитката. Освен това много чета книги, тук съм си приготвила няколко и много обичам да имам инструменти, вкъщи имам ножица. Тя ми представя. Не мога да си режа от моята градинка. Тази градинка аз съм сега. Много си извинявам, че така с туалетната хартия. Нямам салфетки, не знам какво става, то така човек като е новодонец и някога нещата така се получават. Но пък нали можем с туалетната хартия. Извинявайте много тук да попием малко. А вие какво? Съседът Пешко не изглеждаше вдъхновен да разговаря, докато на свой ред не взе думата. И с интерфейс имам някои проблеми, които тук не успявам да се свържа. Не, защото аз, вижте ли, тук съм си направила, то не е точно програма, то е по-скоро като подпрограма, понеже има различни видове IP адреси, значи едните са динамични, другите са статични и протоколите са им различни. И по някакъв път се получават и такива конфликти, когато хората объркат на динамичния с статичния подпрограма. Когато обаче използвам хубаво си мисля, че задеш протокол на съответния. Като добър събеседник, Мими проявяваше разбиране, реагираше по свой си начин и дори се опитваше да демонстрира интерес. Не задълго. Посока на въртене, въпреки че те не се въртат на практика. Кой се върти на практика? Не, защото много хора така си мислят, като чуят. Ето ви, например, така си помислят. Обаче, всъщност, значи, квантовият ефект какво се състои? Значи, уравнението на Шрёдингер, когато в Шрёдингер, не сте ли чули за копка? Шрёдингер, чакай, че аз обърках. Дингер. Шрёдингер. Точно така, с носово Ъ. Така след 8 часа, десетки фасове, облаци цигарен дим и купища свидетели на това мило съседско кафе, Мими и Пешко дълбоко заспаха. Ако познаваха етикета обаче, щяха да си прекарат далеч по-интересно. Накратко. Поканете госта си поне с телефонно обаждане, не с бележка на хвърчаш лист.
Когато сте на гости, оставете задачите, хобитата и любимите предмети у дома. Не събувайте гостите си, но и не ходете на гости с мръсни обувки. Оставете домакините да ви настанят на подходящото място. Питайте дали е удобно да пушите. Не правете това. Не взимайте думата завинаги. Избирайте теми за разговор, които са интересни за всички, не само за вас. И това не правете. По-добре без салфетки изобщо, отколкото с тоалетна хартия. Тръгнете си на време. Все пак, едно кафе се пие за не повече от час.